Здравейте, фанатици! Защо не ми гледате кариерата с националния отбор на България? И аз да бия веднъж и вие не го гледате, бе, приятели. Искам сега да го гледате, защото предстои мач с Унгария. Играеме точно като националния отбор. Миналия мач имаме 3 гола, имаме 3 удара, т.е. и 2 гола срещу отбора на Швейцария. Сега играеме срещу Унгария и дано да успеем. Време е за битка, време е за нещо повече, което националният отбор трябва да спечели. Гостуваме на националният отбор на Унгария. Започнахме с победа, унгарците започнаха с загуба. Ние играхме много слабо срещу отбора на Швейцария, но победихме. Сега същите тези лъвове трябва да спечелят и да постигнем нещо значимо, а именно класиране на европейско първенство. Ще цъкам с очила, приятели, че иначе ще ослепея. Очилата са за компютър. Без диоптер. За сега. Ще ни покажат ли нашия стартов състав? За пореден път не чуваме химни, не показват стартови състави, не знаем какво се случва. А направо започва матча. Ами в такъв случай аз ще ви покажа състава, да видите. Ивелин Попов ще играе на върха на атаката, зад него ще играе Краев. Десподов ще атакува по левия фланг, по десния ще играе Делев. В центъра на терена ще играе Чочев и пусни ми бе, и Славчев. Ето я защитата, малко експериментална защита, доста малък оверал на защитниците. И на вратата Пламен Илия с добри намеси в миналия матч. Хайде да побеждаваме унгарците. Щом победихме Швейцария, които имат доста класен отбор, значи можем да победим и Унгария. Не трябва да се предаваме до край, обърнахме матча срещу Швейцария. Най-накрая да атакуваме и по десния фланг. Там е Станислав Манолев към Спас Делев. Добри разигравания тук. Кирил Десподов е това. Кирил Десподов с изстрел, спасяване на вратаря на Унгария. 14-та минута. Каква опасност за нашите. Ето виждате как премина през своя пазач. Ударът обаче беше в обсега на вратаря на Унгария. И ъгов удар за нашите. Там ще можем ли да нанесем изстрел? Нанесохме го. Над вратата обаче беше той. Симеон Славчев. Ето този пропуск. Как се извиси. И добро начало за нашите. Много добра атака. Спас Делев. Центриране там. Ивелин Попов не успя обаче да нанесе изстрел. Отново атакуваме. Божидар Краев. Симеон Славчев. Добро подаване там. Тук можем да опитаме и стрел, бе блокиран обаче той. И край на първото по време. 0-0, но нашият отбор беше по-активния. Не си спомням дори унгарците да са застрашили нашата врата нито веднъж. Ще видим все пак статистиката. Но за момента смятам, че играем доста добре. Ето виждате, унгарците нямат удар. В миналата среща обаче ние нямахме удар срещу Швейцария и накрая победихме през второто полувреме. Сега да видим да не се случи обратното, обрата на съдбата. И ние да сме в тази роля на губещ. Но все пак пресата отново дава резултат, топката е в нашите. Много добре намерен Спас Делев! Това ще бъде ли гол? Какъв 100% пропуск на нападателят от село Ключ? Ето, обърнете внимание, беше сам срещу вратаря, нанесе изстрел, но не успя, не успя. Шести удар за нас, нито един за Унгария. Това беше нашата 100% възможност до момента да отбележим гол. 58 минута. Може би след малко ще трябва да внесем малко свежест в нашите редици. Унгарците играят доста прибрано. Изненадваме тяхната лежерност. И това, че ние сме много по-активният тим!
името го гола! Ивелин Попов бележи! Нападателят на Спартак Москва отбелязва в 62-та минута на срещата. Браво, Попе! Изключителен завършек на Ивелин Попов. Втори пореден добър мач за него. Ето как бе намерен той. По безапелационен начин завърши атаката. Ето виждате как. Ето така, в далечния тъгъл. Нямаше шанс вратарът на Унгария да реагира. Ще извършим две смени. Тодор Неделев пускаме на мястото на Божидар Краев. И в центъра на терена ще играе Райнов. 70-та минута. Най-вероятно ще опитат нещо до края на матча. Първа възможност за тях в срещата. Дали ще отправят и първия си изстрел? Какво отиграване тук? Хладнокръвно беше на Пламен Илиев това изчистване. Нов опит за центриране. Ето го гола за унгарците. Един на един. Колко лошо. Колко лошо. Първият удар на унгарците идва в 73-та минута на срещата. И той е изравнителен. Играхме по-добре до момента. Но ето. Виждате какво значи шансът в футбола. Спомняте си и нашата минала среща срещу Швейцария, в която в същото време дойде и нашият първи гол. Дано да не ни споходи това, което споходи швейцарците, а именно обрат. Дано да не загубим тази среща, не заслужаваме в никакъв случай. Но унгарците започнаха да се окопитват, след като проспаха цялото първо полувреме. Сега отново опитват изстрел! Щеше за малко да се случи онова нещо, което се случи на швейцарците, но сега контратака. Контратака, която може да завърши много добре за нашите. Спас Делев. Ивелин Попов! Спасяване! Нов удар! Защо е този удар над вратата? Защо Кирил Десподов не успя да се възползва? Тук можеше матча да приключи за нашите. След като унгарците можеха да ни вкарат, направихме страхотна контратака. Няма леки мачове, приятели. Няма леки мачове. До един момент матчът може да върви по един начин, но само един гол може да даде импулс в едната или другата посока. В случая унгарците играят много добре през последните няколко минути. Последни заключителни минути буквално. Отбора на Унгария атакува. Там имаше някакво неразбирателство. Екшън в последния момент. Атака за нашите. Няма да можем да спечелим тази среща. Добре, че и не я загубихме в крайна сметка, въпреки по-добрата игра на нашите в матча. Унгарците имаха своите възможности дори да обърнат матча. Ето виждате статистиката от матча. И извадихме късмет в една от ситуациите. Радостното е, че надиграхме отбора на Унгария. Радостното е, че ги надиграхме. И в крайна сметка не загубихме. Това е важното за нас, да не губиме и да печелиме точки навън, а като домакини трябва да играем по блестящ начин, за да успеем. Аз бях Фанатика. Не забравяйте да се абонирате и да дадете камбанката. В следващия епизод ще гледате Манчестър Юнайтед. Чао!